Те са българи и са изключителни пианисти. Те станаха мои приятели, след като се запознах с тях от фондацията на Димитър Бербатов. Той раздаде едни награди, които те спечелиха. И така пред очите ми се случват едни изключителни български таланти, които се надявам и вярвам, че ще станат световно известни. Те са пианисти, да свири на пиано е много трудно. Това е много труден инструмент, защото посредством едни чукчета се удрят струните и е много сложно едната ръка да свири едно, другата друго. Когато решихме да дойдем при вас, реших, че е добре да организираме едно състезание, защото аз също познавам двама пианисти. Двамата пианисти, които познавам, имам честа да работя с тях отдавна, са моя колега Кристиан Илиев и моя колега Евгений Димитров. Сега искам да ви представя тези двама млади братя пианисти българи. Те се казват Хасан и Ибрахим Игнатови. Виж, зад гърба ми има два рояла, един бял и един черен. И сега пред вас те ще пресъздадат един спор, чисто пианистичен. Надявам се на вас да ви хареса. За мен това е мечта в Фото Арена. Българи да свират на пиано и да се състезават със своя талант. Запомнявайте. Евгений много правилно избра черното пиано. Това е това. Евгения с фанелка, както виждате, системата ги убива. Както и Евгения с сърцето ги върши. Запомнявайте, сядайте. Всичко това се случва, както виждате, вече при мен няма такива неща. Евгений свири нещо, да стане ясно, че свирим на живо. Чува ли се? Много личи малко, чува ли се? Готови ли сте, братя? Класика!